Ехей, здравейте, приятели, понеделник, 8 часа, вие сте с предаването Питай Крис, епизод 15. Докато се понапълни залата, ще поразискаме две теми, които да останат в... Знаете, че тези епизоди после отидат в нашия YouTube канал, те остават тук и във Facebook, дават супер много стойност на много хора, които след това пълнят нашите кутии, нашите месенджер кутии, хора, които благодарят, всеки си намира в конкретно нещо, неговото нещо, което взима и си го нарежда към вътрешния пъзел. Много интересно как всеки един епизод различните хора го виждат по различен начин. Тоест, един вижда в един епизод едно, благодари след това за едно, дава обратна връзка за това нещо, друг пък го вижда по съвсем друг начин, взима си друго конкретно нещо, дава обратна връзка за това, благодари за него и така нататък. Супер интересно е как различните хора имат различни гледни точки и различни потребности. Потребности, които намират в заобиколния свят и в заобиколните ги източници. Източници, от които те черпят тази информация, информацията, която им е нужна да дозглобяват вътрешното си аз, да дозглобяват тази посока, в която се движат. На базата на всичките тези обратни връзки, които пристигат на ежедневна база към нас, на базата на всички тези хора, с които екипа се чува, аз се чувам по някакъв начин, хората, които идват в сервиза, си правя едно заключение, правя един извод за самия себе си, как е супер лесно всеки един от нас, просто да помогне на някой с каквото може, с каквото знае и това е супер елементарен и лесен процес. Идват някакви хора и благодарят за нещо във времето, което аз съм дал. За мен, ако трябва да съм честен, то е било неусетен процес. Тоест, просто съм бил там, не съм дори знаел, че съм полезен на този човек по някакъв начин, но в времето с натрупването явно изглежда, че съм му бил полезен и съответно той си отчел някакъв резултат в течение на времето, за което съответно после е благодарен, постигнаме някакви неща, видяла някаква посока, хванал си е съвсем друг път и така нататък. И е супер елементарно, помежду другото, да припомням, тук сме за да задавате вашите въпроси към мен. Вашите въпроси, свързани с автомобилите от VAC групата. Това са Audi, Volkswagen, Seat, Skoda, Porsche, Bentley. За тези въпроси ще мога да отговарям без значение вашия въпрос дали е от страната на собственик на въпросния автомобил или пък от страната на човека, който поддържа или пък сервиза, който поддържа конкретния автомобил. По принцип, за да отделя време на конкретен казус, за да отделя време на конкретен човек, сервиз и така нататък, хората плащат за това време, което отделям, така че да вие може да се възползвате, тук съм ваш, на всеки един от вас, напълно безплатно. Всеки понеделник отделям това време за вас, за да може да отговоря на вашите въпроси, за да мога да дам конкретна стойност на цялата аудитория и съответно да направим един формат, който до момента не е съществувал и едва ли скоро ще съществува в България. Защо? Защото супер много хора имат конкретни знания и супер много хора имат знания много повече от мен, но това, което правят е, че те се страхуват да не им ги откраднат. Да не дойде някой, който да му споделят нещо, съответно той да му го открадне, да направи нещо, което той прави и хората да почнат да ходят при съседчето место при него. Това е мисленето на,
на голяма, голяма част от, от българите, без значение в кой бранш. Това е мисленето. Аз като знам нещо, ще казвам, че не знам, за да не ми открадне това, което знам и да направи повече, повече от мен. Супер, супер често съм попадал на хора, които знам, че знаят нещо, но им звъни телефона и от другата страна се оказва, че е колега или някой, който работи в същия бранш. И съответно човека е закъсал някъде, има някакви въпроси, някакви неща, които го вълнуват към конкретния момент. И това, което се получава е, че колегата му задава въпроса и той не отговаря. Казва, о, не знам, с това не съм се сблъсквал, може би виж, еди какво си, и буквално го забива в някаква друга насока, някъде където изобщо няма дори конкретно решение на този проблем. Тоест, губи времето на отсрещния човек и го праща в тотално различна посока. Посока, в която той ще отиде, ще провери, че там няма нищо и ще трябва да се върне до отправната точка. Едно загубено време. И точно това подигнах и като тема в началото. Супер лесно и нищо не изискващо е просто да помагаме на другите, да помагаме на околните. Защото ние често това нещо дори не го усещаме като тежест, не го усещаме като нещо, което да ни тежи, нещо, което да ни пречи на нормалната работа и така нататък. Просто споделяме някакви знания. Така или иначе, прекарваме, всеки един от вас може да се замисли по колко време всъщност прекарва на телефона. Без значение в разговори, социални мрежи и така нататък. Ако не знаете, ви съветвам да си инсталирате приложения, които следят точно тези фактори, т.е. какво се случва, когато вие си използвате телефона на дневна база и ще видите, че най-малко по 4 часа отделяте само за месенджери, като Viber, Facebook Messenger, WhatsApp и така нататък. 4 часа на дневна база. Без значение дали си говорите с приятели, с колеги, с познати, с роднини и така нататък. Ако някой има нужда от нещо, което може да му помогнете, не казвайте просто, не знам, не ми се занимава, защо сега да се вкарвам в това нещо. Това, което може да направите е просто дайте това, което може да помогне на отсрещния. Понякога това са само няколко думи, няколко термина, ако става въпрос за нещо техническо, или просто една насока, едно изречение, което така или иначе ще изговорим с конкретния човек, така или иначе дали ще му кажем, пращам те в трета глуха или ще му помогнем, няма да ни отнеме различно количество усилия, така че просто просто помагайте и ще видите как това ви кара да се чувствате много, много, много по-добре. Ползвам времето да рефрешна добрия стар Facebook на добрия стар лаптоп, за да мога да виждам вашите въпроси. Помежду другото, кажете, нека тази вечер сменим малко правилата. Нека не казваме добър вечер, нека всеки един от вас каже от коя точка на България, от коя точка на света ни гледа, за да може да видим от колко краища на България събираме хора и това става една интеракция, която е изцяло онлайн. И това е супер интересното на социалните мрежи, на мрежите, които свързват супер много хора. Нека направим този експеримент, за да може да видим как социалните мрежи. Аз си седа тук в къщи. Това е моя дом. Моят телефон е пред мен. До мен има лаптоп и съответно излъчвам на живо. Нека видим колко точки събира тази комуникация
и съответно да видим колко хора от различни градове и дори държави се събираме в този формат. И това е супер интересната част на нещата, така че вие сте, споделите в коментари точно откъде гледате, откъде се намирате в момента, за да може да стане безкрайно интересно и наблюдайте коментарите. Сигурен съм, че за всеки един от вас ще е интересно от какви точки на България, на света има хора, които събираме тук на този формат, задаваме въпросите и разискваме казуси. А пък аз също ще чета коментарите и ще ги споделям с вас в ефир. Така, опа, ето ме тук. Така. Отваряме сега на големия екран. Опа, добре. Виждам, че има доста коментари. Има доста коментари тази вечер. Така, Йордан Йорданов казва Шумен. Юлиан Арсов казва Италия. Опа, добре. Нека си направим една игра да видим колко хора ни гледат от България и колко хора ни гледат от чужбина. Така, имаме едно на едно в момента. Така, Антон Иванов, Дупница, 2 на 1. Иван Иванов, Казанлък, 3 на 1. Така, Едмонд Маденов, София, 4 на 1. Така, тук имаме други въпроси. Ще му отвърнем и ще му обърнем внимание след мъничко. Така, Явор Кадриев, Чехия. 2 на 3 или на 4? 2 на 4. Добре, 2 на 4. Така, Иван Минчев, Германия. Казвайте, приятели, казвайте от коя точка на България или на света ни гледате. Така, Милен Георгиев, София. Така, 4 на 3. 5 на 3. Тук екипа ръкомаха. Ти директно си наложде с математиката. Така, Дончо Симеонски, Велико Търново. Така, колко станаха? 6. Добре. На 6 на 3. Добре, супер. Бургас Михаил Михов, 7 на 3. Така, Ахмед Моа Кърджали. Така, 8 на 3. Геннади Минков, Божурище. Добър вечер от Божурище. Привет от София. И по-скоро 9 на 3. Тук екипа пада. Така, Стоян Стоименов, Костенец, 10 на 3. Димитър Димитров Сандански, 11 на 3. Чужбината, къде сте? Така, Мартин Анестесиев. Гледам да не сбъркам фамилията на някой, за да обида някой. Така, Перник, 12 на 3. Така, Хаил Осман. Здравей, Крис от Германия. Привет, 4 на 11. 12. На 12. Така, село Черни места или места. Така, 13. Митко Кехоев, Джебел град. Така, супер. Значи, горе-долу сме повечето хора от България и супер много се кефа, че има и хора от чужбина. Такива хора обикновено идват и на събитията. Супер много се радвам, че има българи, които поглеждат обратно към място, от което са дошли, място, което може би са израснали, място, на което имат супер много спомени. Тодор Тодоров, Казанлък. Супер, продължавайте, за да видим горе-долу каква е статистиката.
супер много се кефа на това, че вие участвате активно и се събираме тук, за да даваме супер много стойност на хората, които гледат дори и след това. Така че участвайте с това откъде сте, участвайте с Нона Тодорова Казанлък. Супер! Така, Сели Мустафа. Мустафова. Добре, извинявам се. Сели Мустафова. Така, Умуртак. Супер, супер сте. Нови си кефа хора. Благодаря, че сме заедно. Румен Иванов, София. Тодор Христов, Нови Искър. Дори почти не се повтаряте като градове. Не знам дали осъзнавате. Това е брутално. Събираме се. Фейсбук и социалните мрежи успява да обедини хора от цялата държава на едно място в един единствен час. Таня Колева каза от Хасково. Денис Махмед казва привет от Юстерайх, Виена. Поздрави, Виена. Супер красиво, супер красив град. Имаме клиенти оттам, били сме на различни обучения, семинари. Доста време сме изкарали там. Поздрави! Така, да прочетеме малко въпроси, малко добър вечер. Така, да видим само да се върнем до въпросите. Помежду другото, напомням да задавате вашите технически въпроси. Предполагам, от миналия понеделник до сега сте събрали вашите въпроси. Въпроси, които ви вълнуват, въпроси, които не намирате отговор. Радвам се, че ги задавате към мен. Радвам се, че ги коментираме заедно, защото това остава във времето и дава отговори на супер много хора. Така че задавайте вашите въпроси. Аз съм тук за вас, за да мога да отговоря. Така. Пламен Христов. Здрасти, Крис. Може ли да попитам смяната на маслото на автоматичната кутия задължително ли се извършва с машина? Ако може малко повече инфо за тази процедура от Шумен, мерси. Така, Пламене, това, което мога да ти кажа директно е, че изобщо дори не трябва да се поглежда към машина за смяна на маслото на автоматична скоростна кутия в Volkswagen групата. И това е може би едно от най-грешните неща, когато говорим за смяна на масло на скоростна кутия. Какво се случва тук? Повечето хора, които са се излъгали да си купат машина за смяна на маслото на автоматичните скоростни кутии, често си го спестяват това, а дори и хората, които са им продали тези машини, дори и те са си го спестили, т.е. може би и те не са знаели. И това, което се случва е, че типизират машината, че става за абсолютно всички кутии, абсолютно всички марки, и това е нещо универсално, което един вид може да го ползваш на абсолютно всички автомобили, правят едни преходници на добрия стар струк и това нещо става за широка гама автомобили, нещо, което историята после показва, че кутиите при ВА групата най-ново страдат от това, че някой е бутал налягането с машина. Тоест, представете си един агрегат, който работи примерно от 2 до 7 бара и изведнъж надуваме на между 20 и 50 пъти повече като налягане, и това, което се получава, е, че буквално
той почва да работи на бързи обороти, обороти, които го карат буквално да се изпържва. Въпросът е, че клиентите, собствениците на автомобилите, веднага след смяна на масло, не могат да отчитат негативен резултат, но в периода от време, който, колкото повече напредва този период от смяната на маслото в времеви интервал, толкова повече започват да наблюдават, че тяхната кутия започва да не се държи добре, започва да не е толкова плавна, да не е толкова гладка и така нататък. И на базата на 6, 12, 15 месеца те отчитат, че тяхната кутия вече е супер зле и си казват, аз смених маслото, погрех се за нея, ама явно тези кутии са пълни бокунци. Бокунци, както пише в всички форуми. И аз така съм си извадил късмета, сега ще търся някой да ми ремонтира кутията. И истината, че когато се отвори тази кутия и по-скоро раздела мехатроник, се вижда какво се случва и че нещо му е повлияло, особено осенителите, ако се къпат в масло, се вижда какво се случило с тях. Така че, общо взето, преди време си направихме тестове с немеца, с който работя, аз тази история съм я споделял неведнъж. С немеца, с който работиме в Volkswagen, писали сме му имейл. Това е Volkswagen Германия, писали сме му имейл. Защо в оригинален вид няма инструмент, който да е машина за смяна на маслото в скоростните кутии. На пазара има доста такива решения. И това, което ми отговори немеца, беше супер, супер смешно, супер забавно. Той каза, да не мислиш, че ние сме по-глупави от китайците, които могат да си направят машина, да не мислиш, че ние сме по-бедни или по-глупави или по-прости и така нататък. Просто сме сметнали, нашите инженери са сметнали, че няма как да се сменя маслото на нашите кутии с машина. Така че, общо взето, всеки един, който предприеме конкретните действия, той си носи отговорността. И много е лесно, приятели, да се купи една машина, някой да ни продаде една машина, която изначало самата идея изглежда добре, обаче в последствие да разбереме, че тя не е универсална за всички автомобили. Тя върши работа за някакви кутии, които работят така или иначе на високо налягане, някои кутии, които са на съвсем друг принцип от кутиите на ВАК групата и така нататък. И сега какво правим? Разбрали сме това нещо, не мога да върнем машината. В същото време сме инвестирали супер много в нея и това, което правим като сервис, обикновено си замълчаваме. Тоест, пробваме на конкретната кола, няма проблем и си казваме, еми, щом на тази кола няма проблем, значи почваме на всички под общ знаменател, пък ако има проблем на някоя кола, ще видим, ще го мислиме. Така или иначе машината трябва да се избива. И това правят повечето хора. Вие им се доверяте, те си избиват машината през вас. Сифът ви обикновено най-гадните, най-обикновените алтернативни масла и така нататък. Защо? Защото тези машини работят с количество масло, т.е. за да промият тази кутия, им трябва количество масло. И ако трябва да си платите цялото количество, което изразходват, най-вероятно ще предпочитете да си обслужите под традиционния метод кутията, защото няма да инвестирате два пъти в масло, т.е. сено за две смени, за да мога да мине през машината това нещо и така нататък. Така че, общо взето, който ви говори, че това са промивки, работи и така нататък,
Вижте, се обърнете към производителя. Това, което мога да направите, ако вашия автомобил е произведен от Volkswagen, от Audi, от Seat, Skoda и така нататък, може да се обърнете към производителя. Ако не намерите производителя на местно ниво, може да се обърнете към производителя на световно ниво. Задайте си там въпроса, вижте дали те ще ви предложат смяна на маслото с машина. Ако това нещо не се случи, най-вероятно не следва да се доверявате и на хора, които работят с китайски машини и така нататък. Лично тази тема я разискваме в въркшопите, които организираме за ремонт и поддръжка на скоростните кутии от Van групата и по-точно DSG и Estronic кутиите. Знаете, там сме най-специализирани, там може да дадем най-ново ноу-хау и инвестираме най-вече в ноу-хауа за тези кутии, в проблемите, които са свързани с тези кутии. Така че това е нашата специализация и не случайно организираме най-големите въркшопи за ремонт и поддръжка на кутиите от моделите DSG и Estronic. Такова събитие ще имаме на помежду, тук моля да издавам. Може. Добре. Екипа казва, че може да издаваме. На 1 юни, ще, на деня на детето, ще имаме събитие за DSG и Estronic кутиите, така че съвсем скоро ще може да се запишете, ако се занимавате с поддръжката и ремонта на тези кутии. Супер, супер често съм спорил с някакви хора, казвал съм им принципа, преследавал съм им принципа на работа и съм им казвал: добре, кажи ми какви са твоите теории тук, че може да дигнем налягане, ама той е в обратното налягане, ама в не знам си кое налягане. Не бе, човек, тази кутия работи с това налягане, как ти мога да направиш между 5 и 10 пъти по-голямо налягане? Реално погледнато няма отговор на този въпрос и това, което се получава много често е, че дори съм се карал с един човек, който спря да ми говори след това. Така че помня това, което мога ти дам като ноу-хау. Не се доверяй на това, че някой мога ти смени маслото с машина. Ако това може да стане, най-вероятно може да стане, ако караш автомобили като Toyota, като Honda, които не са с претенциозни кутии, които дори да им овър буснеш налягането, най-вероятно няма да им стане нищо. Така че продължаваме надолу. Надявам се помежду другото, че съм ти бил супер полезен. Така. И другото, което мога ти кажа, Пламен, е задължително залагай на оригиналното решение за обслужване. Тоест, това нещо ще пази твоята кутия възможно най-дълго, ще пази инвестицията, която си направя в конкретния автомобил. Така че винаги търси оригиналното решение за обслужване. Така, добре. Явор казва: здравей, мнението ви за поддръжката на Touareg 2.5 TDI и добри ли са като цяло? Много негативни мнения чета за тях. Какво мога ти кажа, Ялоре? Това, което мога да споделя е в годините опит супер, супер много устаря тази платформа, супер пипана е вече като цяло, като концепция. Си има своите проблеми, но коя ли платформа няма. Тук сме виждали много неща в годините, като типизирания проблем с пукането на изпускателните колектори, типизирания проблем с износването на валовете, типизирания проблем с изяждането на повдигачите, проблеми свързани с юзите, проблеми свързани с там не е на верижен принцип предаване, гранажното предаване, ами е на зъбен принцип, проблеми с тези колела,
проблеми от колеги, хора, които не са били съвсем наясно как се извършат ремонтите по конкретната база или пък не са имали подходящите инструменти. Виждали сме супер много, много неща във времето, имат си своите проблеми. Оттам вече имаме проблеми с съединителя за климатика, за климатичен компресор. Има доста проблеми на този мотор. Така че общо взето, доста от тях вече са оправени в годините, доста от тях колегите, които работим в бранша, ги знаем. Тези коли са минали през супер много собственици вече като поддръжка, в сравнение с 3 TDI е малко по-евтин, но пък има доста неща, така че общо взето, ако имаш възможност да си позволиш 3TDI, макар че и той вече е супер много каран, просто си позволи 3TDI и 2.5 по-скоро не бих ти го препоръчал. Доста е... Абе, в мултиван качели се държи по-добре, отколкото в Таорега. Защо? Аз нямам отговор на този въпрос, но качели има по-малко проблеми в мултиван, отколкото в Таорега. И пак казвам, тези проблеми в годините, част от тях вече са отстранени. Доста е каран, колкото е по-карана една платформа, толкова повече хора са я пипали, толкова повече от частите са и заменени с алтернативи, така че по-скоро гледай какво се случва с автомобила и това, което мога ти кажа, ако сега го купуваш задължително чек преди преглед. Постоянно и непрекъснато хората си купуват коли без да ги гледат. Днес имахме един клиент, който каза: купих си колата онзи ден, нещо ще изпада. Тя не беше така, когато я купувах. Погледнете какво става. Диваме колата отдолу. Няма такова мазало. Това нещо, ако беше прегледано преди да се купи, най-вероятно клиентът нямаше купи колата. Така че, общо взето, преди да купувате конкретен автомобил, задължително преглед преди покупка. Вижте какво е правено, вижте как е направено, вижте дали е надежно, дали може да считате на този автомобил, защото клиента не е дал малко пари за конкретния автомобил, така че чеквайте винаги какво се случва и може би на месечна база виждаме по някакво такива случая. Така че не бъдете онези доверчиви хора, които купуват автомобил просто на доверие, защото продавача е много готин, много е приятен за разговори и така нататък. Доста често продавача след това е човек, който дори никога повече няма да видите. Така че, общо взето, следете вашите интереси, грешете се за вашите интереси, намерете хора, които може да разчитате при прегледа на конкретен автомобил, на много автомобили, след като започнете това търсене за нов автомобил и така нататък. Така че, общо взето, не се опитвайте да спестявате от сервиз, защото това спестяване обикновено излиза скъпо. Доста често има хора, които казват: е, даде, ама аз, Крис, ще гледам 4, 5, 6 коли, за всяка ли да плащам по 100 лева да се преглежда? Да бе, ти плащаш, трябва да имаш такъв бюджет, в който този бюджет да ти е само за преглед на конкретните автомобили. И ти може да си намериш от втория път, може да си намериш от петия път, може от десетия път да си намериш. Въпросът е да не вземеш нещо, в което трябва да инвестираш много повече от тези 500-600 лева и така нататък. Така че, общо взето, инвестирайте в това да преглеждате конкретните автомобили, които харесвате, за да може да не инвестирате за бъдеще в ремонта на
неумислени и недобре прегледани покупки и спонтанни покупки. Така, да видим някой друг въпрос. Така. Иван казва: здравей! Audi B7 двойка TFSI с много лехи вибрации, щом падне под 1000 оборота. PCV е сменяно миналата година при вас. Чисто нови свещи, нямам изфаяри на 80. N80 не се чува да е заминал. Почистен е дросел, дюза, възможно бобина. Задължително ли ще дадем изфаер, ако е проблемна? Ще карам при вас скоро, но има ли как да проверя друго? По принцип, от бобина доста често на този мотор има колебания и не е задължително те да са придружени с мисфайери. Ако конкретната бобина е тръгнала си заминава, не винаги дава мисфайери. Така че бобините работят на някои частотни принципа, т.е. в различните диапазони работят на различни графични и частотни принципи. Ако конкретен интервал се е прецакал, това не значи, че не пали цилиндъра, просто най-вероятно го пали добре в конкретен момент. Така че трудно е с просто око или с алтернативна диагностика това нещо да се хване. Обикновено това се мери и осцилоскопи, различни инструменти, които дават яснота. Дюза също е възможен причинител и сценарий, така че общо взето трябва да се гледа. Запиши един час и ще го гледаме и ще го локализираме като проблем. Така. Помеж другото, напомням, задавайте вашите въпроси, за да може да съм максимално полезен. Имаме още време. Аз съм тук за вас. Така. Иван Иванов. Здравейте, моя въпрос. Само по-нови години коли ви правите и старите генерации, примерно преди 2000-та година? Иван, това, което мога да ти кажа, че нашия фокус е средоточен за по-новите платформи, т.е. ние може да сме полезни при по-новите платформи. Това е нашата таргет група, с която работим, нашата целева аудитория. Защо така сме решили, защо така сме изградили и изграждаме непрекъснато така нещата. Има супер много сервизи за платформите преди 2000-та година, 2005, 2007 и 2008 година, но почти няма места, на които да се довериш за по-новите платформи. Т.е. ние се стараем да сме едно такова място. Едно място, което когато даден клиент направи инвестиция в конкретен автомобил, ние да сме хората, които се грижим за тази инвестиция, които пазим тази инвестиция и я поддържаме, така че карайки я той във времето, т.е. ако вземе тук в тази година и след 4 години или след 3 години или след 5 години реши да продаде, ние да сме запазили поне 70% от стойността на автомобила, защото през това време, колкото повече някой се учи върху този автомобил, толкова повече цената му пада. И така доста често ние просто можем да наблюдаваме сценария, в който една кола, клиента инвестира в нея примерно 50 000 лева, някой се учи през времето на нейните проблеми, някой, който няма достатъчно компетенции, за да я поддържа, ремонтира и така нататък. И съответно във времето това, което се получава, е съвсем разбираемо. Цената на тази кола спада. Накрая клиента с инвестиция от 50 000
той я продава за 20-25 хиляди. Така че, общо взето, ние се целим в това нещо, ние се целим в това да трупаме ние ноу-хау, който съответно пък да инвестираме после в това да пазим интересите на нашите клиенти. Така че може да сме полезни за по-новите платформи и не чак толкова нови. Имаме и автомобили, които не са първа мост. Но с всяка година излизат някакви модели от поддръжка, така че общо взето това е нашата концепция. Така, но пък вкарваме други. Хаил Усман пита: искам да попитам номерата на АФС модула на Passat B6 трябва ли да бъдат различни за ляв и десен фар? Да, винаги са различни, различават се по конкретната последна буква. Единият индекс отговаря за ляв фар, другия индекс отговаря за десен фар. Това е нещо, което е направено по този начин, защото единият е мастер модул, т.е. от лявата страна е мастер модула, от дясната страна е слейв модула, който взима сигнал от мастер модула, т.е. те работят заедно. И ако сложиш два мастер модула, няма да работи нито единия. Така че, да, това е принципа. Така. Илян Николов. Здравей, Крис. Привет, Иляне. Audi A4 B6 1.9 TDI 131 коня. При първо палене за деня оборотите леко играят и доста пуши синкало. След около 30 секунди всичко влиза в норма. При по-студено време проблема е по-осезаем. Предложения? Благодаря. Първо предложение. Виж дали автомобила е чипван. Доста често в годините сме се сблъсквали с проблем, че някой си е играл, правил си някакви чипове и така нататък, някакви свободни съчинения. Това нещо се случва. Второ предложение. Виж какво се случва с дюзите. И никога не гледайте какво се случва с помпа дюза, елементите през диагностика. Тоест, все едно гледате механичен елемент какво прави през диагностика. Чекнете какво се случва. Вижте някой адекватен човек, който знае как точно се случват нещата. Другото нещо, което мога да посъветвам е, вижте какво се случва с разпределителен вал, съответно с хидравлични повдигачи и така нататък. Вижте, чекнете тези неща. Другото, което директно му ти дам, е инсталацията, която захранва дюзите. Доста често на тези мотори не си имаме проблем с тази инсталация. Тя се сменя с обслужване на дюзите. Обслужването на дюзите се прави на всеки 80 000 км. Така че, общо взето, вижте какво се случва с тези неща и съм сигурен, че ще намерите проблема. Така. Теодор Христов. Passat B5 1.9 TDI 131 коня. Най-вероятно този мотор е много популярен днес. Така, не му работят стъклата, централното, багажника не се отваря и шибидаха също не работи. Какъв може да е проблема? Проблема е много типизиран на тези пасати. Доста често страдат от комфорт модула. Комфорт модула се намира в краката на шофьора или ако е от по-старите години, от по-първите години, може да го срещнете и в краката на пасажера. Доста често този модул се наводнява, след като се наводни, съответно спира да работят всички тези неща. Всичко, което трябва да направите, е просто да вдигнете мокета и да видите какво се случва отдолу с конкретния модул и вече съответно го смените и да си решите проблема.
Имайте предвид, че към този модул, зависи от годината, е вързан и ключа с централното заключване. Така че след това ще трябва да се обучат ключовете. Така, надявам се, че съм бил полезен. Хилсман. Филтър за картини газове на Golf 1.9 BKC. Как се сменя? Целият капак на клапаните ли се сменя или само филтъра? И как мога да го намеря, за да го сменя в eBay? Благодаря за отговора. В eBay не мога да ти дам, как, не мога да ти дам вариант как мога да го намериш, тъй като не се роя в eBay. Но това, което мога да ти кажа, директно отиди в... Щом си в Виена, в Австрия, надявам се, че не бъркам, щом си в Виена, в Австрия, отиди в Porsche Vin Leasing. Там имат огромен, огромен склад за резервни части. Ще могат да ти предложат такъв филтър. Той се сменя заедно с целия капак на клапаните. Те не върват отделно, той е вграден в него. Как се сменя? Сменя се изключително елементарно за човек, който знае как. Така че намери и някой, който знае как. Най-добре остави автомобила в Vin Leasing. Часовата им ставка изобщо не е скъпа на фона на труда, който знам, че е за часова ставка, така че общо взето това нещо ще го направят за супер смешна цена, така че просто ги попитай. Така, Иван казва: здравей, Крис, Audi A4 B7 двойка TFSI. Работи доста шумно. На две места ми казаха, че по принцип си работили шумно. Преди имаше и едно тракане, но смени веригата и обтегача и изчезна. Колко пък шумно да си работят? Това е доста иновативен мотор, така че не би трябвало да си работят. Да си работят шумно, зависи какво си сложил като верижно задвижване. Доста често съм виждал алтернативните комплекти за смяна на вериги да си имат своите проблеми. Другото, което може да направи този двигател шумен, е така наречения клапан, който храни раздвижното или вариаторно колело с масло. Във времето този клапан се износва, спира да отваря или да затваря толкова колкото е нужно и съответно аванса, който се създава на вала, доста често не е този, който трябва. Така че, общо взето, чекнете просто тези неща, въпреки че хората, които са сменяли веригата, е трябвало да ги прегледат, да ги видят. И другото, от което може да стане шумен този мотор, е на самия капак над веригата. Има дистрибутор, който дистрибутира маслото към вариатора. На този дистрибутор имаме едни опръстени, които се износват от въртенето. И когато се свали капака, те никога повече не могат да легнат там, където са лежали и са работили. Тези пръстени задължително се сменят. Но 99% от хората дори не знаят. Така че, общо взето, това са нещата, които изключително много могат да направят вашия двойка TFSI шумен. Така че, чекнете тези неща и проблема е в кърпа вързан. Така, Георги казва: здравей, Крис, имам въпрос. Вече за втори път се случва при симптоми на неработеща дюза. Установена с диагностичния тестер. Така и не само. Става дума за помпа дюза. За потвърждение за неработеща дюза правя размяна на местата на дюзите и проблема изчезва. Все едно е нямало проблем. Така,
едно пояснение. Дюзите се така, дюзите се центрират по разпоредби от вашия учебник. Какво ти е обяснението? Благодаря. Зависи какви са дюзите, зависи дали са употребявани дюзите, зависи какво точно се случва и зависи дали заменяш кабелен сноп, зависи от много, много, много неща. Така че трябва да дадеш повече информация първо за това какъв е двигателя и вече мога да ти кажа малко повече, защото имам въпрос по вашия учебник, ама няма информация, приятели. Така че, общо взето, за да искате, приятели, винаги помнете, че за да искате отговор от някой и да чакате адекватен отговор, просто му зададете адекватно въпроса. Повечето хора не задават адекватно въпросите и после чуват защо не получават адекватни отговори, адекватна информация, информация, с която да си решат проблема. Така, Пламен Христов, мерси Крис, беше много полезен с инфото за смяна на маслото на автоматичните кутии. Радвам се, че съм бил полезен. Така, Георги казва, здравей Крис, скърцания и други шумове в панорамния люк на Audi Q5 вече 4 години не е обслужван. Благодаря предварително. Това, което мога да посъветвам е просто да се обслужи. Да се види какво се случва и оттам вече да видим ако има някакви други неща, които трябва да се обърне внимание. Така, Александър Колев казва, добър вечер, искам да попитам, добра първо, възможно ли е кутията да даде грешки заради изтощен акумулатор? Кутията е 6 степен от DSG, а причината за изтощаването на акумулатора е неговата възраст и дългия престой на автомобила без да е пален. При диагностика кутията даде грешка, но си функционира нормално. Напълно е възможно. Това са модули, които разчитат изцяло много на напрежението, което идва единствено от акумулатора, от батерията, която е предвидена за захранване на толкова много модули в автомобила. Когато не го палите, тази батерия съответно не се възобновява. Съответно напрежението повече убива модулите, ако пада акумулатора. Тоест на всеки спад на акумулатора те отчитат недостатъчно напрежение. Недостатъчно напрежение. Още по-недостатъчно напрежение. Още по-недостатъчно напрежение. Още по-недостатъчно напрежение. И те се опитват все пак да функционират. Тоест, все едно, представете си, че на вас ви слагат в една стая и ви пускат все по-малко въздух. Тоест, първия ден разполагате с едно количество въздух, което ви е достатъчно за живот. В средата на месеца разполагате с наполовината количество, което вече се чувствате супер изморени, но все още някакси кретате. На там 30-я ден вече въздуха е почти намалял. И вие едвам се движите, докато на 40-я ден въздуха не спира изцяло. Тоест, вие спирате да функционирате. И това е бил бавен и мъчителен процес. Така че винаги осигуряйте достатъчно електричество на вашите модули. Те живеят с електричество. Така че колкото е по-модерен, луксозен един автомобил, толкова повече модули има вътре, толкова повече той разчита на това електричество. Това електричество е жизнената енергия, която захранва вашия автомобил, за да работи адекватно. Така че дори да има гориво, когато не го палите, той разчита на електричеството.
Грижете се за него, за да не пострада, така че... Така, надявам се, че съм бил достатъчно изчерпателен. Николай Тончев казва: здравей, Крис, кади BGB 1.9. Когато загрее 90 градуса, пали все едно една обратно и гасне, блъска ужасно на откачен датчик на температурата, няма проблем в паленето. Възможни причини, мерси много. Възможни причини много. Първото нещо, което мога да си дам, чекнете какво се случва с регулажа на раздвижното колело на разпределителния вал. Оттам идват доста такива проблеми. Обикновено се случва след смяна на... всъщност мога да... Не мога да покажа, защото нямаме ремашно задвижване учебника. Помежду другото, супер много ви благодаря, че направихте учебника супер продаван. Буквално изчерпихме всички количества и в момента записваме за ремечно и верижно задвижване хора в списък и имаме супер много хора вече, които са записали. В този учебник съм описал абсолютно всичко. Там раздвижното колело на разпределителния вал има градуси, които често след смяна на гренаж не са си на мястото и съответно после хората се чуват, защо не ми пали автомобил, или що като загрее той вече не пали, или пали много трудно, или блъска и се опитва да изпадне мотора. Еми истината е, че някой не си свършил работата. Така. Тодор Христов: не е модула, сменяне и пак не работят. Сменени са същи модулите във вратите и пак не работи. Нищо, бушони и релета са прегледани. Виж какъв модул е сложен, виж дали наистина и той работи, да не се опитвате да... Тези модули си имат проблеми, така че доста често съм виждал варианта в годините как някакви колеги се опитват да взимат от морги модули, да ги слагат и така нататък и казват, ама то не е в модула проблема. И когато го закачиме към диагностиката имаме различни сонди, когато го закачиме с сондата се показва, че всъщност конкретният модул е неизправен. Така че взимайте модул, който сте сигурен, че работи. Най-добре, ако имате готов пример пред вас, че конкретния модул работи, преди да го свалят от конкретния автомобил в даната морга или там, откъдето взимате пазаровите части, вземете го да се знае, че работи и тогава го куплирайте към вашия автомобил. И съответно си решете проблема, защото най-вероятно това нещо правите. Ако взимате чисто нов модул и не работи, нещата ще ви дам насоки, ама в момента сигурен съм, че и вие не сте сигурни дали модула, с който пробвате, наистина работи. Така. Хил Осман: благодаря за отговора. Радвам се, че съм бил полезен. Юлиан: как мислиш, Крис, Golf 7, двойка, дизел на 180 000 км, заслужава ли си покупката? Обслужвана е редовно, сервизно, на сервизна книжка в Volkswagen Italia. В целият ти коментар ме притеснява и смущава само единствено думата Италия. Там автомобилите обикновено, както всички знаем, не се обслужват много конкретно. Дали си заслужава, трябва да се види конкретния автомобил. От автомобил на 180 000 км до автомобил на 180 000 км има разлика от земята до небето. Тоест от експлоатация до експлоатация, от това как е влизал в сервиза, на какви хора е попадал и така нататък,
разликата е от земята до небето. Така че отново стигаме до това, което съветвам във всеки един епизод. Намерете си хора, на които да разчитате и прегледайте конкретния автомобил преди да го закупите. Това ще ви даде много ясно състояние на автомобила. Така. Иван Иванов казва: благодаря за отговора, Крис. Доста нови неща научих. Продължавай все така. Пожелавам ти успех. Благодаря, Ванка. Радвам се, че съм бил полезен. Радвам се, че с всички хора, които сме се събрали тук, сме полезни на супер много хора. Задавайте въпроси. Виждате как сме полезни на различни хора. Хората учат чрез всеки един от нас различни неща, така че задавайте своите въпроси. Нека сме полезни на повече хора. Така. Минаваме надолу. Георги Маринов казва: Крис, кажи им да си купят японска кола и ще си решат проблемите. Приятелю, дори няма как да препоръчам японски автомобили, тъй като на места от близки познати и така нататък слушам, че нещата са далеч по-зле от тук. Така че, общо взето. Така, Иван Вълков. Благодаря, Крис, за адекватния отговор. Благодаря, радвам се, че съм бил полезен. Така. Станимир казва: здравей, Крис, имам проблем с рейката на Audi A3 8P 2004 година, 1.9 TDI. Не работи добре и показва грешка на диагностиката. Не може да бъде установена връзка с рейката. Това е проблем в J500. J500 е контролния модул, който е закачен на рейката. Добрата новина е, че за тези 8P купета вече има дори алтернативни рейки с връщане на старата, взимане на нова, не си губете времето в търсене на втора употреба, замяна и така нататък. Просто взимайте чисто нова рейка, на доста достъпни цени са, няма какво да губите. Така, Илян Николов, благодаря за вниманието. Благодаря за въпросите. Тодор Христов, благодаря. Моля, на разположение оставам. Така, Иван Младенов, здравей, Крис. Може ли да обясниш защо след смяна на гренажа при Passat B6 BKP се промени адаптацията на коляновия разпределителен вал, гренажа беше сменен на не съвсем изтинал двигател. При презацепване на изтинал мотор всичко се оправи. И двата пъти е използван един и същи инструмент. Това, което са направили, и това не са адаптации, това са стойности, които вие следите. Няма общо с адаптациите, няма общо с това дали е загрявал или не е загрявал мотора и така нататък. По-скоро нещата, които правите, не знам по какви стойности се ориентирате помежду другото, доста често се гонят някакви нули, които всъщност, когато се разискват, се оказва, че грамажите, които се гонят, са далеч повече, с до 5 пъти разлика. Последния колега каза: аз съм направил стотици такива мотори. Ко правиме? И викам: колко от тях са били с оплакване след това? И той се замисля и казва: всъщност, не е малка част и съм се чудил дори от какво е. Така че има си доста специфични регулажи, които много хора не са запознати, и програми като AutoData ги спестяват, защото AutoData е някаква супер базова основна програма, която събира много
процедури за супер много марки и няма как да е детална. Така че, общо взето, ако искате да работите по тези мотори, тези мотори са доста, доста напреднали във времето, т.е. доста са устарели, така че четете, има навсякъде информация за тях, четете какво трябва да бъде, не се чудете дали това се случва на студен мотор, на топъл мотор и така нататък. Това не зависи от температурата на мотора, зависи от регулажа на различните колела по зацепването. Така че, общо взето, това мога ти кажа, имаме цяло събитие за това нещо, така че няма как да го разкажа в една и две минути. Просто така, добре, преминаваме. Надявам се, че съм бил до някъде полезен. Така, Владимир, здравей, Крис, може ли мнение за крафтер? Двойка 121 киловата 4 цилиндра. Сполучлив ли е? Не мога ти дам за крафтера никакво мнение, тъй като при нас не влизат тежкотоварни автомобили. Тоест нямаме наблюдения. Така. Юлиан казва: благодаря, Крис, беше полезно. Иван е казал: става въпрос за синхронизация на валовете. Да, разбрах за какво става въпрос. Просто при различните имаше разлика от 5 градуса. Това казвам, че различните мотори, особено от това поколение, си имат различни специфики на регулаж на колелото горе, което е на разпределителния вал. И съответно трябва диагностични тестери, с които да се гледа какво се случва. След това, при да се затвори ангренажа, се регулира на конкретни градуси колелото и вече се гонят конкретни стойности. Така че, общо взето, това, което мога да посъветвам, е залагай на инвестицията в самия себе си, в твоите знания, в нещата, които те развиват и съответно не се чуди, не си губи времето в това да се чудиш защо при студен мотор е еди какво си при топъл, аз ще го чакам да изтине, ще му гледам при му своя ангренажа, какви са му стойностите, за да направя същите, той колата е работила. Инвестирай в твоите знания. Инвестирай в това ти да си уверен в конкретната процедура. Тоест, да не са ти необходими конкретни специфични мерки, които ти си свалил преди да свалиш ангренажа, а после да сравняваш колко време ти отнема това нещо. Ти трябва да ги знаеш тези неща по дефолт. Тоест, трябва да демонтираш ангренажа, да монтираш новия, да можеш да го настроиш и съответно това е един процес, който е без прекъсване. Така че, общо взето, средоточи твоите усилия в трупане на ноу-хау, защото това са моторите, в които супер добре вече трябва да знаем. Трябва да знаем как се получават нещата, защо се получават нещата, за да може да вървим към новите платформи, които вече устаряват и съответно попадат в по-долните сегменти. Така че, общо взето, инвестирай в себе си, инвестирай в инструменти. Така че това е най-добрият съвет, който мога да дам и той да ти върши работа. Т.е. ти може да го прегърнеш в момента, да почнеш да работиш в тази посока и само с няколко години ти обещавам, че ще имаш реални резултати, които ще работят за теб. Надявам се, че наистина съм бил полезен. Така, Иван казва: имам още един въпрос да задам, Крис. Добре, супер. Би ли ми казал, ако знаеш колко трябва да е цикловата порция на впръскване на гориво на такт при 1.9 TDI AFN мотор, ротор на помпа Bosch? Човек,
мога да ти кажа, но това е информация, която стои в каталозите. Информация, която дори не си затормозява къла да помня, тъй като роторните помпи са супер далеч вече от мен. А роторните помпи бяха нещо, което правихме преди години, нещо, което отдавна излезе като поддръжка от нашия сервиз, така че в момента дори не мога да ти кажа и приблизителни стойности. Не се сещам от колко години не сме се родили в такова нещо. Така. Последен въпрос на Таня Колева. Колата ми е Passat 6. Така. Само секунда. Колата ми е Passat 6. Постоянно някакви коментари. Не мога прочита коментара на Таня. Passat 6 2008 година, двойка Common Rail. Какво ще ме посъветвате за смяна на така наречения привод на маслената помпа? Колата е на 165 000, има ли проблем с него, като при по-стария мотор, помпа, дюза? Таня, това, което директно мога да ти кажа е, ти сама си отговорила на въпроса, когато си споменала в твоя коментар Common Rail. При Common Rail моторите този проблем не съществува, т.е. там нещата са вече усъвършенствани, вибрациите на мотора са съвсем различни и причинителът на конкретния проблем вече го няма. Така че не инвестирай в това някой да ти отвори картера и да види, че няма какво да прави. Ако хората, на които си се доверила, не знаят, че това е Common Rail двигател и все пак иска да го отворят, защото си мислят, че има проблеми свързани с него. Това най-вероятно не са твоите хора, така че общо взето не се доверявай там. Потърси някой, който е адекватен, някой, който знае, че това е Common Rail двигател и няма проблем с така наречения 6 грам, който съответно преди това в моделите помпа дюза се явяваше като проблем. Беше причина за недобра дистрибуция на маслото, щупване на мотора и така нататък. Тук проблема не съществува. Така че, надявам се, че съм ти бил полезен. Така, все пак ще отговорим и на последен въпрос на Емил. Таня казва: благодаря ви много. Надявам се, че съм бил полезен. Наистина за мен е удоволствие. Така. На Емил на въпроса, последен въпрос, наистина последен за тази вечер. Така, здравей, Крис. Може ли да се поставят помпа дюза Bosch с различен OM номер, например от 2005 TDI BNZ мотор, да се сложат на 1.9 TDI BOS мотор? Двата автомобила са 2007 година и какво би се случило, ако се поставят? Ами най-вероятно трябва да тестваш. Не мога да ти кажа какво би се случило, тъй като не съм тествал и честно казано не бих си направил такива скъпи тестове с неясен край. Така че общо взето не тествай неща, които не можеш да покриеш накрая като себестойност, т.е. дори да си твои автомобилите, те ако се щупат, е гати тест, доста скъп. Така че, общо взето, не тествай. Това ми е съвета. Не знам дали маслото, най-вероятно могат да се сложат. Какъв ще е резултата, не мога да ти кажа и най-вероятно доста малко хора могат да ти кажат. Така, това беше последния въпрос. Радвам се, че бяхме заедно и тази вечер. Радвам се, че дадохме супер много стойност на всички хора, които ни гледаха на живо. На всички хора видяхте колко много хора от различни места сме се събрали. Радвам се, че заедно правим формата. Радвам се, че вие бяхте повод да дадем тази стойност. Аз отделям от своето време всеки понеделник за вас, ако този формат ви е харесал. Дайте един палец нагоре,
споделете, за да стигне до повече хора. Поканете вашите приятели, познати. Нека се събираме повече хора, хора, които да развиваме формата, хора, които да правим това преживяване още по-добро със всеки изминал епизод. Вече 15 епизода. Радвам се, че бяхме заедно. Ако от тези всичките хора, които сме тук, които сме се събрали, споделят поне веднъж този епизод, най-вероятно ще стигне до повече хора. Така че споделяйте, харесвайте, коментирайте. Ако имате някакви препоръки, също ги оставете отдолу в постовете, за да може да обърнем внимание, да подобрим нещата и съответно това да е едно много, много, много приятно преживяване. И вместо да отделяме време на телевизия, там да ни пускат някакви неща, които ние гледаме просто защото нямаме какво да правим в конкретната понеделник вечер и тя е най-скучната от цялата седмица. Еми, това, което може да направим, е просто да си типизираме един епизод, един формат, в който ние си го правим, ние си го построяваме, построяваме си преживяването и заедно се забавляваме. Така че, ако имате коментари, слагайте ги отдолу, ако не, споделяйте, за да разберат повече хора за формата, защото все още супер много хора не знаят за това, което правим. Не знаят, че ние сме тук, не знаят колко се забавляваме, не знаят колко стойност даваме на хората, така че общо взето шервайте, споделяйте, за да може да стигаме до повече хора. Радвам се, че правим формата заедно, без вас той нямаше да съществува, нямаше да е това, което е. В вече 15 епизода ще се видим с вас в следващия, помежду другото, следващия понеделник са празници, не знам дали ще има. Ако има, следете публикациите. Ако не, ще се видим не следващия, а последващия понеделник. Ще се радвам да сме заедно отново, да дадем супер много стойност. Благодаря, че бяхте с мен и тази понеделник вечер. Пожелавам лека вечер на всички и до нови срещи, приятели!